Здравейте, всички до Боксерия, аз съм Саби. Това е 14-ти епизод от менеджера мода ми на F12 с Академика и продължаваме. Значи 12-ти епизод успя да го кача малко преди 13-ти, така че спокойно ще можете да го гледате. Ние сме първи, както винаги. Искам само да видите последния колко точки има. Вижте, Санта имат цели 6 точки от 20 мача. Днеска отново ще покажа само головете. Първия матч с Порто. Така ще играем. Отбора да видим. И в миналия епизод пуснах тоя. Добре, забрах името. Пуснах това Даниеле Синьори. Младият, защото за кеф исках да го видя просто как ще играе. Пускам му го Мораеш и това ще не става. Роландо от тяхната има червен картон. Той е добър, така че не баш голяма, но загуба за Порто. И при гол отново сням. Удари 1-0. 23-та минута. Сусаета. Доста хубав гол стана. Тук измъкна се Сусаета и вкара. Обаче колко положения изтървах. Просто такова полувреме никога не съм играл. По ще ви кажа на полувремето и при гол отново сням. И край на първото полувреме 1-0 с ето гол на Сусаета. Значи доста ги понатиснахме и доста положения изтървахме. Вече имаме 6 удара, 4 в очертанията. Малко повече владение на топката. Чиста игра, без абсолютно никакви фалове. Сега да видим за смени. Доста изморени има. Порто пускам Диого Мело. Аре пак ще пусна Синьори, който отново ви казваме 40 оверал. Може да е дигнал. Ето 40 оверал. Но миналия епизод мачовете много добре се представя, така че му имам доверие. И при гол отново сням. Удари 1-1. Родригес изравнява резултата минута преди края на матча. Хубав гол, плътен удар по земя, не спасявам. Доста продължения изтърваха футболистите на Порто и нямаш как едно да не вкарат и при гол отново сням. Удари 2-1, 90-та минута, Такуи вкарва. Просто веднага след техния гол тръгнах в атака и ето че Такуи прави резултата 2-1. Малко остана тук на Елтън да спаси този удар, но не успя. Такуи попарва Порто в 90-та минута. Сега тук ще продължа да снимам, защото искам да видя съдийския сигнал и последния съдийски сигнал и да вие да го видите. Аре бе! Аре сферила едно! Охо, тук малко ме спънаха. И между другото второто по време този Синьори просто не пусна един човек да мине през него. Доста добре се представя, не знам. Това момче е талант. Ето го края на матча, точно аз като правих атака, много ясно. Каква победа с 2-1. Играч на матча Елтън, той направи просто феноменални спасявания, само да видя статистиката. Вижте, имам 8 удара. 6 във вратата, той ми е спасил 4 удара. Натиснаха на повече
Виж, обаче те имат само един извършен фал, а ние нямаме никакви. Това означава, че просто матчът беше доста чист, нямаше никакви накъсвания на играта, което беше хубаво. И сега сме с 9 точки пред Бенфика. Това матч тия са 10. Кой е? Синьори, ама за колко време се контузи, не видях. 6 седмици. Добре, контузи се младока. Кой да пусна? Фабио Луис. О, мага. Той се оправил, аз не го пускам. Значи, така. И махам Данил. И пускам Фабио Луис. Така. Сега да видим, отдавна не съм гледал склад репорта. Сега мисля, че за това ми го показаха. Виждате колко оверал дигат моите играчи. Наистина доста добре се представят. Сега... те не са... Ами добре. Ще рискувам този матч, да го симулейтна. Излизам с най-доброто, пък каквото стане. И 1-1. Добре, тук не знам дали искат да не го пускам в мачовете или да го пускам. Така, сега ще ви покажа и този матч и в следващия епизод то с 6-я. Това са... не знам кои. Това са Национал. Такуи е на трето място при голмайсторите с 12 гола. И да. Да пускаме матча. Този път сме домакини. Спортинг Брага. Оговияна е контузен, което е доста добре. Аз спомням, гледах един клип Оговияна, дето последните минути, нали, в реалния живот вкара от зад центъра гол и от Спортинг Брага спечелиха. Но сега той е контузен и нас в играта няма как да не вкара и при гол отново снимам. И край на първото по време 0-0. Отново искам да видя матч детайлс. 5 удара. По-малко владение на топката и отново без никакви файлове. Просто сега последната 44-та минута, точно в края на полувремето, имах възможност, излях сам що вратаря и вместо да бия, подарах на човека, който беше до мене и можеше да вкара на празна врата. Ма някакво камикадзе от тяхната дори се хвърли на шпагат и ми я взе. Което доста ма садна, няма да правя смени и при гол отново снимам. Ето го и гола, 87 минута. Такуи вкарва. Отново той ни измъква. Просто страхотен играч Такуи и вече мисля да го пускам централен нападател, защото искам той да стане голмайстор. Страхотно измъкне се тука и наниза просто вратаря. Нямаш какво да направи той. И при гол отново снимам. И край на матча. Победа с 1-0. Доста трудна победа. Вижте статистиките. 9 удара. Само 2 фала. 2 на 1 за мене. В фаловете. А по резултата 1-0. И още една победа. Така, това... Добре, радват ми се, което мен ме радва. И
водим с 4 точки. Така че повече няма се молейтвам мачове, всичките ще ги играя, защото не искам да губя. И благодаря, че гледах този епизод. Надявам се да ви е харесал. И тези пичове обаче не мога да ги... Такова мощие. Още не мога да ги взема. И боря вече 14 епизода ме подкрепяте. Пишете ми коментарчета на клиповете, давате ми плюсчета. Просто много ви благодаря. И това беше от мен. За този 14 епизод няма да се видим. Ще видите 15 епизод, утре може би. И довиждане.